Здравей! Кажи ми честно, познаваш ли това чувство? Вървиш си спокойно по улицата, топла юлска вечер е, слънцето залязва, някъде в далечината някой коси трева, мирише на прясно сено и всичко щеше да е прекрасно, ако не беше онази проклета ограда на съседа. Поглеждаш през пролуката, нали си човек, все пак? И какво виждаш? Хортензии. Големи колкото баскетболна топка. Рози, до които цветарският магазин на ъгъла изглежда като уморена будка за вестници. Лавандула. Толкова гъста, че пчелите стоят на опашка за нея. А ти се прибираш в твоя двор, поглеждаш градинката си и си мислиш: имам трева, малко невен, един храст касис, посаден от баба ми по времето на соца, и горе, долу. Това е всичко. Познавам това чувство, изпитвах го години наред. И знаеш ли кое е най-лошото? Че се опитвах да го поправя по най-глупавия начин, с портфейла си. Как правим обикновенно? Отиваш в градинския център с твърдото решение, че тази година ще е различно, че ще купиш 2 хортензии, 3 рози, малко лавандула, може би и един физиокарпус, защото изглежда добре. Приближаваш се към касата. Поглеждаш цената. И, как да го кажа деликатно, направо те стяга за гърлото. Една единствена английска роза в саксия струва колкото добър обяд в града за двама. Онова красивото, бялото, дето после става розово, още по-скъпо. Лавандулата изглежда ефтина, но ако искаш бордюр, а не един самотен и тъжен храст, ти трябват поне 10 бройки. Направи си сам сметката. И сега идва най-добрата част. Даваш тези пари, носиш ги вкъщи, засаждаш ги с молитви, поливаш ги като новородено и след месец и половина изсъхват, или се хващат, но не мърдат, или, още по-лошо, порастват и напролет виждаш, че изобщо не е онзи сорт, който е обещан на етикета. Класика. Хвърлени пари, изхабени нерви, провален сезон. И внимавай, ако ти казвам всичко това, не е за да ти развалям настроението. Казвам ти го, за да научиш едно много просто нещо. Не трябва да правиш това. Сериозно, наистина не трябва. Всичко, абсолютно всичко, което си видял у съседа зад оградата. Онези хортензии, розите, лавандулата, жасмина, форзицията, бербериса, цялото това градинско шоу, за което хората плащат стотици левове. Можеш да ги имаш безплатно, сериозно, за 0 лева. Не на половин цена, не на промоция, не втора употреба в OLX. 0 лева, 0 стотинки. И не някога си, не на пролет, не до година. Сега, през юли. През този месец, в който вероятно гледаш това видео, защото юли. И сега ще ти кажа нещо, което повечето градинари или не знаят, или се правят, че не знаят. Юли е единственият момент в годината, когато можеш да дадеш на растенията практически една заповед. Слушай тук, направи ми още една бройка от себе си. И те ще го направят без възражения, без капризи, без магия. Погледни малко твоя квартал, твоето село, твоите приятели с градини. Какво прави по голямата част от света през юли? Полива, коси трева, вади шезлонга, оплаква се от жегата, прави скара. Това са тези, които аз наричам в себе си мързеливите градинари. Без лоши чувства, не е нещо лошо. Всеки има право на почивка. Но някъде до тях, тихо, без шум, стои втората група, много по-малка. Тази група не коси тревата 3 пъти седмично и не си прави селфита с един домат. Тази група през юли масово клонира растения. Да, правилно чу. Клонира. Взима едно растение и прави от него 5, 10, 20 бройки на същия квадратен метър с един буркан с вода и една пластмасова бутилка от Девин. И след 2 години при тях са онези хортензии като баскетболни топки. Случайност? Не. В това видео ти показвам точно как да влезеш във втората група. Без окултни знания, без диплома по ботаника, без да похарчиш и 1 лев. Ще минем заедно през всичко. От растенията, при които е достатъчно да забиеш една пръчка в земята и тя сама пуска корени, до най-големите диви в градината. Розите, лавандулата и клематисите. Ще ти покажа 7 смъртни гряха, заради които хората губят резниците,
и после казват: на мен не ми се получава. Ще ти разкрия 3 патента, до които стигнах след години опити, включително един с картоф. Където разбрах за първи път, че старите хора на село знаеха нещо, което в училище не ни казаха. А накрая: и тук те моля да останеш с мен до края, защото си заслужава. Ще ти покажа метода за... Нека го наречем възпитано. Нека. Защото мързеливите гении. Методът, чрез който не трябва да засаждаш нищо, да поливаш нищо, да копаеш нищо. Храстът на собствения си клон ще ти отгледа готов разсад с корени. Ти само идваш, отрязваш го и го слагаш в земята. Изглежда като шега, но не е. Прави се от 100 години в Китай и в овощните градини в Южна Европа, само че у нас почти никой не говори за това. Така че, ако имаш в ръка кафе или чай, остави ги за момент. Изключи известията, защото в следващите минути ще получиш от съдбата, от мен, но аз съм само пратеникът. Един план, който може да ти спести този сезон няколко хиляди лева и ще превърне твоята днешна, нека я наречем скромна градина, в нещо, през чиято ограда съседът ще наднича до година. Този път той. Не ти. И му. Започваме работа. Добре. Сега трябва да поговорим малко за теорията. Знам. Думата теория звучи като нещо, заради което сме спали през половината гимназия. Но ти обещавам, че ще бъде най-краткият и печеливш урок в живота ти. Защото, ако разбереш защо работи точно сега, никой повече няма да ти продава празни надежди в железарията. Ще знаеш повече от половината служители там. Да започнем с един термин, който звучи умно, но зад него стои нещо банално – зеленорезници. Това е магията, за която ботаниците говорят така, сякаш е ядрен синтез. В действителност означава само, че взимаш парче жив летораст, още не напълно вдървесен, и го принуждаваш да забрави, че е бил клонка и да си спомни, че е способен да пусне корени. Това е всичко, това е цялата философия. Само че има една малка тайна. Леторастът трябва да бъде в много специфично състояние. Нито прекалено млад, нито прекалено стар. Един вид пубертет на растението. Технически му казват полувдървесен, но забрави тази дума, защото на практика се проверява по друг начин. Взимаш клонката в ръка и се опитваш да я огънеш. Има 3 сценария. Видаря огънеш, а навнитандо езера идем. Клонката се чупи с сух покот, като суха пръчка под краката ти. Прекалено стара е, вдървесена. Не е добра за Юли, остави я на мира. Клонката се огъва като пластелин. Или като преварени макарони. Няма никакво съпротивление. Тя е още бебе. Прекалено е мека, прекалено сочна. Ако я сложиш в земята, за 3 дни ще изгние. Ще стане на каша. Сценарий 3, този, който ни трябва. Взимаш клонката, огъваш я, а тя е еластична. Огъва се, но се връща. Има онова хубаво съпротивление. Като добър риболовен прът, тя е възрастна, но все още млада. Това е твоят резник. И ти казвам, няма друг начин да провериш това. Никаква линийка, никаква апликация на телефона. Само пръстите след 3. 4 опита ще го усещаш инстинктивно, както когато избираш зряла диня на пазара. Сега вторият въпрос. Добре, но клонки в такова състояние има от юни до август. Защо точно юли? Защо не през май? Когато всичко расте като лудо. Има 3 причини. Запомни ги, защото това е цялата тайна. Първа причина – топлината. И нямам предвид топлината във въздуха, а тази в земята. През май въздухът може да е прекрасен – 20 градуса, слънце, но ако си вкараш ръката на 10 см в земята, тя е студена като в мазе. За онези малки коренчета, които тепърва трябва да се родят, студът е смъртна присъда. Студената земя означава гниене и мухъл. През юли земята е напечена в дълбочина. Когато сложиш резника, той има под себе си едно топло одеялце, което му казва: хайде, пускай корените, сега или никога. И той ги пуска. Причина 2. Светлината. През юли денят продължава около 16 часа. Дори отрязано,
Растението продължава да прави това, което знае най-добре – фотосинтеза. Енергията, произведена от юлското слънце, вече не отива за цветя, защото вече ги няма. Или за плодове, а отива цялата на едно място – надолу, към корените. Целият енергиен бюджет отива за корени. Затова резниците през юли са толкова бързи. Причина 3. Времето. Ако направиш резника сега, в средата на юли, до първите слани имаш още около 3 месеца. Достатъчно време растението да се вкорени добре, да събере сили и да изкара зимата без проблеми. Сега не искам да те лъжа, затова ти казвам директно. Не всичко, което виждаш в градината, се хваща еднакво лесно. Има растения, при които можеш да забодеш пръчката в калта и тя пуска корени за една седмица. И има растения, при които трябва доста да се потрудиш, да използваш трикове, да се ядосаш няколко пъти и едва тогава да успееш. Ще ти покажа и двата вида. Защото не искам да ти продавам приказки, но дори и при трудните рози, лавандула, ако направиш 10 резника и се хванат 3, пак си на огромна печалба спрямо цената в магазина. Затова структурирах видеото като стълба. Започваме отдолу, от растенията замързеливи. После се качваме към плодовете, после към декоративните и накрая стигаме до дивите. Вземи химикалка, вземи телефона за бележки, защото следва конкретиката. Ниво едена. Хваща се и при най-мързеливия човек. Започваме с дивата лоза. Ако съществува растение, което иска да живее, и когато ти не искаш, това е тя. Взимаш парче от 20 см, забиваш го в земята и се прибираш. Това е. Само внимавай къде я слагаш, защото след 5 години ще ти заеме целият двор и ще те гледа през прозореца на втория етаж. Следва върбата. И тук един бонус. Сложи една клонка върба в буркан с вода. След няколко дни се появяват бели корени. Но не изхвърляй тази вода. Водата, в която е стояла върбата, е един от най-добрите естествени стимулатори за вкореняване. Нашите баби и дядовци са киснели всичко в нея. Тя е течно злато за другите растения. Физиокарпусът. 15 см. Късаш долните листа, режеш наполовина горните и го забиваш в земята на сянка. Готово. Спиреята. Взимаш само върховете. Но внимание! Без цветя. Ако сложиш клон с цветя, тя ще се мъчи да храни цветето, а не да прави корени. Слагаш я в земята, покриваш я с отрязана пластмасова бутилка, като мини оранжерия, и я слагаш на сянка. Ако я оставиш на слънце под пластмасата, ще я свариш на 50 градуса вътре. Ниво 2. Фабриката за плодове. Касисът и цариградското грозде. Схемата е проста. 15 см дължина. Отдолу кос отрез на 45 градуса, точно под една пъпка. Отгоре прав отрез над една пъпка. Защо кос? По голяма повърхност за корените. И надбоите орасинта забиваш в земята така, че 2-3 отрезника да са ПОД земята. Не го оставяй отвън, защото ще изсъхне. Камчатската боровинка, луницера. Трябва да действаш сега, веднага след като си обрал плодовете. Взимаш средната част на летораста, не върха, прекалено мек, и не основата, прекалено вдървесена, лозата. Когато я филизене късаш страничните леторасти, за да растат гроздовете големи, не изхвърляй тези леторасти. Сложи ги в саксия с песъчлива почва, покрий ги с плик. И след месец имаш нова лоза безплатно. Ниво 3. Декоративните. За това сме тук. Хортензията. Сложи си ръкавици, защото сокът от хортензия дразни кожата. Резници се взимат сега. Когато се появяват пъпките, не я слагай във вода, защото ще изгние. Сложи я в смес от торф с пясък, покрий с буркан и я остави на сянка. Жасминът. Взима се след като е прецъфтял. Можеш да го сложиш във вода, в жизна, но хвърли във водата една таблетка активен въглен от аптеката. Въгленът пречиства водата и не позволява на дръжката да изгние. Берберисът. Зелените се хващат и във вода, но червените или пъстрите само в земя. Имай търпение. Отнема до 6 седмици. Ниво 4.
Дивите. Професионалната лига. Сетомун. Капува. Розата. Взимаш летораст от тази година. Щупи бодлите отдолу с пръст. Не ги режи с нож. В раните, оставени от бодлите, растението прави един вид коричка, калус, от която излизат корените. Използвай стимулатор за вкореняване тип гел, нетечен. Лавандулата. Взима се с пета, т.е. не режеш клонката, а я откъсваш от главното стъбло с парченце стара кора. Тази пета е цялата тайна. Във вода слагаш само 1 см течност, не повече. 7 смъртни гряха на градинаря. Повечето се провалят не защото не знаят какво да правят, а защото падат в тези капани. Слънцето. Най-големият убиец. Слагаш резника под бутилка и го оставяш на слънце. Сваряваш го на пара. Сложи го в най-тъмния ъгъл на двора. Водата не го удавяй. Почвата трябва да е влажна, а не кал. В калта няма кислород, а без кислород корените умират преди да са се родили. Любопитството. Не вдигай буркана всеки ден, за да видиш дали е пуснал корени. Унищожаваш микроклимата. Остави го на мира. Старият клон. Старото дърво не прави корени през юли. Точка. Прекалено много листа. Ако оставиш всички листа на резника, те изпаряват цялата вода и резникът изсъхва. Отрежи големите листа. Наполовина. Дезовии парно, дезовии. Прекалено богата почва. Не слагай резника в най-скъпия компост. Има нужда от въздух, не от храна. Използвай смес с много пясък. Ваканцията. Ако заминеш за 2 седмици и никой не ги полива, всичко свършва. Помоли съсед или ги сложи под постоянна капка. Трите. Златни трика. Янтарна киселина. Взимаш от аптеката. 1 таблетка на 1 литър вода. Пръскай резниците с това. Това е фантастичен антистрес за растенията. Дава им енергия да правят корени. Картофът за рози. Взимаш 1 голям картоф. Изваждаш му всички очички с нож, за да не расте той. Правиш дупка в него и забиваш резника от роза там. После заравяш картофа целия. Картофът държи постоянна влага и храни розата с нишесте, докато направи корени. Процентът на успех скача огромно. Изолир бант. 1 седмица преди да отрежеш резника, увий основата му с черен изолир бант. В тъмното тъканта умеква и започва да произвежда клетки, които едва чакат да станат корени. Когато отрежеш там, където е бил изолир бандът, вкореняването е почти гарантирано. Методът за мързеливите гении. Въздушен отвод. Това е черешката на тортата. Вместо да режеш клона и да се надяваш да не умре, го оставяш на храста. Майчиното растение го храни. Пои го, а ти само го подлъгваш да направи корени във въздуха. Избираш здрав клон с дебелината на молив. Късаш листата на участък от 10 см. Правиш малък кос отрез в кората, не режи клона до край. Сложи 1 клечка за зъби в отреза, за да не му позволи да зарасне. Взимаш пластмасова чаша, разрязваш я по дължина и я слагаш около клона като яка. Пълниш я с влажен торф. Увиваш всичко в домакинско фолио и отгоре алуминиево фолио за тъмнина и да не се нагрява. Отиваш на ваканция. След 6-8 седмици, когато отвориш, чашата ще бъде пълна с бели и дебели корени. Едва тогава режеш клона отдолу и го засаждаш. Имаш ново растение, голямо и здраво, без никакъв риск. Погледни сега около себе си с други очи. Онзи храст хортензия може да бъде до есента цяла градина. Всичко с 0 лева. Пиши ми в коментарите кое растение искаш да клонираш първо. Много ми е любопитно дали е хортензията или розата. Ако ти е било полезно, знаеш какво да направиш. 1 лайк, абонирай се и натисни камбанката. Пожелавам ти силни корени и градина за завиждане. До следващия път.